Здравейте, Вивокси, тук всички, които ме гледат, много ви благодаря. Представете ли си, качвам клипове само от 3 дни, 140 гледания, 4 събалата пак. Да. Това е влог 14, 12 и декември 14. И не, важни новини. След една седмица свършва света, може би. Да. Надявам се. Да, това е Day 6, да. Виждам, че клиповете на рокера ви кефят. Dirt, NFS и Майнкрафта от рокера ще продължат, разбира се. Там където той уикенд няма да снима или може да снима. Не знам, ще видим. И да. Това видео е спонсорирано от Горил, горно орях, с кара смеси, кебабчета, кефтета, хот-дог и всичко, което искат и е. Шегувам се. Не е спонсорирано от тях. Не знам кои съм. Може би ма знаят някакви идеи, защото аз там всеки ден си купувам кебабчета, кефтета. Да. Да. И темата за днеска ще... О, боже мой, не може да се тема. Или ще бъде Slender Hound. Добре, не успя да мисля друго, за това ще бъде Slender Hound. Така, Slender Hound е много страшна игра, базирана на Slender. Не питайте как съм се добил с Slender Hound. Един приятел си я купи и ми я записа на диск и ми я даде. И да, никъде няма намерите тая игра, защото е твърде нова. Ако искате търсете, няма намерите. И да, не е много забавна, даже страшна. Снощи я играх, бях само у нас, играх я, беше тъмно и бях се изгасил. И оня като ме докопа и не знам, беше гадно. Да. Slender Hound. Не я играйте! За тези, които имат слаби сърца. Не я играйте. Лошо е за живота. И днеска като цяло в школата мина. Да, добре. Няма какво много да кажа и какво друго да кажа. Поех на заболекар. И много благодаря на всички, които гледате клиповете и се абонирате, и както и на Miami Beat 2012. Не го знам кой е той, но явно има много абонаменти и много малко показва, както и да. И вау, изтега се клиповете. И трите клипове. И да, влога вчера беше много добър. И влога 11-12 само още един човек да го гледа и стане 20 казва няма става. И да, вижте канала на Minecraft Conquer. Да, вижте го. Там има много готини Minecraft видеота. Там Minecraft Conquer играе на... т.е. говори на английски. Макар че той ви трябва просто английски, за да разберете какво ви говори. И... да, гледайте му клиповете, много са... яки! Надявам се да пада почне, но той е много заед човек. Както и да е. И... сега чакам някой от отбора да влезе на линия, защото... да. Между другото, днеска за скетча
Извинявам се за това, просто не дойде отвътре. Не, наистина извинявам се. За скетча направихме го, аз понеже бях на заболекар, не успях ама да снимат, обаче един даката Меси, може да го познавате, те, които са добри, знаят, че той е много добър на футбол. И да, заместиха ми и се получиха цяло добре скетча, сега чакам Никса да ми го прати, т.е. да влезе на линия да ми го прати, да го кача, или той ще го качи, не знам. Да, това беше видеото, надявам се ви кефи. Аре, спирай се. Да. Добре, айде сега, извинявам се.